Дъждовно е времето, не мога да излизам. Какво ли да направя? Ами да, ще звънна на Антон. Ало, Антоне? Здравей, ало, Антоне, искам само да ти кажа. Искаш ли да дойдеш в нас, там да се видим? Да си направим един топъл шоколад и да гледаме малко филми. Добре, чакам те след около половин час. Добре, айде, чао. Добре, Лили, може да пием топъл шоколад, може да гледаме филми. Добре, идвам. Идвам, Лили. Извинявай. Добре, чао. Какво ли сега да направя? Търт! Най-важно нещо в живота ми, Антон идва на гости. Ей! И сега с какво заравам, Лили? А? Може да се зарада с старен учебник по английски. Нека си преговорим нещата, които съм взела. Един снакс, 20 лева. И един шоколад за десерт. Тън-дън, тън-дън! О, той е тук! Здравей, Лили! Здравей, Антоне! Аз съм ти подарила един снакс. Не ти даря. 20 лева. Нямаш защо. И една шоколадово десертче. Нямаш нужда, Лили. Аз съм ти взел най-готиния подарък. Моя стар учебник по английски. О, колко мило. Много чипс. Ела да седнеш насам. О, нямаше нужда. Е сега. Чекай малко. Да. Добре. Чао. Извинявай, просто трябва да се напиша домашните и... Оф, много жалко. Добре, хайде, чао. И приятно писане на домашни. Благодаря, Лили. Чао. Чао. Е, приятели, това беше от нас. Надявам се да ви харесало и следва продължение. Чао!